Господи, благодаря ти. Кажи, брате, какво става сега? Болки имаш в гърба си. Болки в гърба, това гръбнака ти нещо. Дай си ръцете. Нека да насочете ръце към брата. Господи, молим те си, този човек, той има болки в гърба. Болки, болести в гърба, молим те в името на Исус, ти да ги изцелиш. Огънят ти да мине през неговия гръбначен стол. Нещо става, брате, с тези, Господи, действам в гърба. Ти, дух на немощ в гръбначния стол, излез. Излез от неговия гръбначен стол. Къде? В раните. В раните отиде. Слава на Бога, радвам се за тебе. Иди си на мястото, сестрички. А между другото да ви кажа, той е роден с прав гръбначен стълб, има и дискова херния, и дископатия, и Господ го изцели. Кога? Когато се молихте за него, за гърба. С убийствени болки. Кога, кога? Сега ли? Да, когато се молихте. Я да видим самото начало. Значи роден е такъв, по какъв начин? Да, изпитах такава викарска болка, която той по принцип от сутрин до вечер е с адски болки. Водили сме го на какви ли не лекари, пие какви ли не лекарства. И много благодарим на Бога. Като дойде, каза, изпитах невероятна Божия сила, каза, разтресе ме целия. И не чувствам никаква болка. Това го чувам за първи път от 10 години съм женен с този човек. Алилуя! Слава на Бога! Слава на Бога! Много се радвам за тебе. Значи с прав гръбнак, Господ направи, защото той гръбнака не е прав така, като Тесла. Той е така. И сега фактически, Господ ти прави извинение. Много се радвам за вас и благодаря на Бога и за това, че дадохте това си.